Здравейте всички и добре дошли в нови епизод на предаването Headshot. Аз съм Теодор Борисов, с мен, както винаги, разбира се, е моят скъп колега и приятел Мартин Стоичков. Марто, здравей! Как се чувстваш в тази хубава вечер, в която сме се събрали да си говорим по един много интересен повод? Ами, това е малко такъв подвеждаш въпрос. Ето, знаеки моята ситуация в момента, имам доста сериозни проблеми с моя врат. Както се каза малко на наш език, позакъса го. Но пък съм много щастлив, че сме в този момент заедно. Ще можем да си говорим с, казвам съм го не веднъж и два пъти, ако не най-голямата, той е една от най-големите български легенди в CSGO, Емилиан Спайлер Димитров. Като разбира се, ти ще ни кажеш малко по-малко и ще представиш нашият голям гост. Ами, ти вече каза, става въпрос за Спайлидър. Това е един човек, който по принцип не би имал нужда от представяне. Човек, който със сигурност, не мисля, че има някой в България, който се интересува от Counter-Strike и да не е чувал името на Спай. И причината да отдадем малко повече време на цялото това нещо е, че той човек, който е започнал да играе Counter-Strike от буквално ден едно на Counter-Strike като Counter-Strike. Човек, който сигурно е прекарал повече време играйки професионален Counter-Strike, отколкото аз съм прекарал жив на тази земя. Което е много интересно. И човек, който буквално е дефиницията на това да отдадеш живота си на тази игра. Сега е момент, разбира се, да го приветстваме в разговора и да му кажем добър вечер. За жалост нямаше как с камера да направим това интервю, но това не променя факта колко се радваме и двамата с Марто, че той ни гостува. Спай, здравей, как си? Добър вечер. Аз съм добре, благодаря и се радвам, че съм тук. Избрах при вас да съобща каквото имам да съобщавам. И се радвам, че съм във вашата компания. Между другото, да, ние си говорихме преди да започне това предаване. Разбира се, ние го стримаме и наживо в Twitch за хората, които са сега, пък тези, които ще го гледат в YouTube, могат да разберат защо понякога задавам въпроси от чата. Но ми се иска да започне ударно. Преди дни ти загадна в твоите социални мрежи, че предстои, че всяко начало си има край. Какво искаш да кажа с това нещо? Ние имаме информация и предполагаме, знаем какво е твоето ранжение, но може би сега е момента да отговориш на въпроса. Слага ли Спайлидър край на своята голяма кариера? Да, аз това имах предвид. Слагам края на моята кариера и исках да го направя на български език, не с пусто, исках да го направя в предаване, затова се свързах с теб и да го направим тук, защото аз цялата ми кариера е минала само в български отбори. Исках да го направя на български език пред български хора, които гледат пред българи. Между другото, това е много такъв, за мен лично е много знаков момент. Ти си човек, който е научил безкрайно много играчи на тази игра в България, но въпреки това си човек, който изглежда така, сякаш не е достатъчно оценен от нашата сцена. Как усещаш тези неща и имаш ли за момент наистина колебание за това дали да завършиш кариерата си, както каза ти, казвайки го на български, заявявай го пред всички българи? Не, аз никога не съм имал колебания в мене. Хората, мнението за мен беше едно преди 2019, да кажем, 2018, след това е друго. Нормално хората се вият от хорското мнение и от неща. Така че показателно е за това, че аз съм играл постоянно в български отбори, съм играл с българи. За мен това означава много. Така че за мен не е изобщо дали съм оценен или не съм оценен. Аз никога не съм го правил за хората, аз съм го правил за обич към играта и съм се опитвал да развия българския CS за едно ниво малко по-високо, отколкото може. Много ми е интересно, между другото, как се стигна до това решение и колко трудно се взима решението да си кажеш край? Защото на всички е ясно, че през последните няколко години ти прескачаш от един отбор в друг, не си седял в отбор за продължителен период от време, но със сигурност е много различно да оставиш нещата да се отталожат, така да се каже, и просто да седнеш и да си кажеш край, аз приключвам. Колко време ти отне да се примириш с себе си, че слагаш точка? Ми аз като цяло тази точка трябваше да сложа 2019. Тогава трябваше да сложа тази точка и да спирам откъм. Понеже аз живея с тази игра и съм живял цял живот с тази игра и продължих да игра и се опитвах да скалъпа нещо с хора от нулата. Опитвах се един път, два пъти, три пъти. Видях, че не стана. Почна и една измислена пандемия, което всичко мина онлайн, още по-голяма глупост. И вече видях, че няма смисъл, буквално няма смисъл да вкарвам повече време в това нещо. Аз съм вкарал, знам колко е трудно да изградиш нещо от нулата и колко време трябва. Опитах се няколко пъти да го направя,
не се получи, затова просто си дадох реална преценка, че е време да, да сложа край, защото аз няма какво да направя буквално. Ти каза, не се, не се получи. Наистина, какво, каква бе основната причина да не се получи? Знаеме, че ти си човек, който през годините е изграждал много проекти от нулата до едно ниво, което наистина е доста престижно за българските стандарти. Какво се провали през, да кажем, ти каза, 2019 година, което е бил реално последният ти, как да кажа, последният ти е голям шанс, който да дадеш на, на, на себе си да, да изградиш нещо голямо. Какво не достигна тогава, за да може Spylier в момента да бъде част от един топ проект? Еми, не достигна това нещо, че примерно самите хора, които аз почвах от нулата, те бяха вече изградени с много грешни навици. За мен тази игра, примерно, ще ти дам пример, да кажем, като почнах да играя с Монио, с Dreamer, той почна от нулата и той изграждаше едни навици и той ги изгради правилни навици и той вече си му остава тия навици за цял живот. Аз почнах да играя с хора от нулата, които вече са изградили примерно камера по 10 000 часа, тогава навици, които е много трудно да, да ги махнеш от тях. Да, примерно от 5 човека мога да научиш един, мога да научиш двама, но винаги ще има един-двама, които правят постоянно неща, които ти си ги виждал, примерно аз съм ги виждал преди 10 години, преди 7-8 години и по този начин това нещо хем е демотивира. Да, аз никога не съм спрял да работя, обаче това нещо е много трудно да се изкорени, когато имаш изградени лоши навици. Аз затова винаги съм дал съвети на хората да не играят много фейс, да не играят сборки и така нататък, да се концентрират върху тим плеер, върху отборната игра, защото там са трудните неща в играта. Е, това е много хубава тема. Добре, а говоряки за, за младите, знаеме, че както казахме, ти обичаше през годините много да работиш с млади играчи. Спомена Монио, който пък е действащия ни играч номер 1 на България за, да, за миналия сезон. Все още той няма отбор. Малко пък си поговорим и за това, си подговорим и за отношенията с него, тъй като това също е една доста интересна тема. Но каква е причината младите да създават тези вредни навици в България и има ли начин това да бъде изкоренено наистина? Защото ти каза, не играйте много фейсит, не, не отделяйте прекалено много време в тази част от играта, ами в това да се учи правилно играта. И друг въпрос, защото сега говоряки с теб имам толкова много въпроси. Друг въпрос. Има ли кой в момента да научи младите да играят правилен CS в България? И за мен е... има кой, но въпросът е дали хората имат толкова негови желания и толкова време, защото това изисква супер много време. Аз съм прекарвал с един човек, примерно, давам ти пример, примерно, независимо дали с Oxygen, с Кристиан, или с Сикер там, или който и да било при това Никчо, който искаш, аз съм прекарвал на ден по 12-13 часа с даден човек. Значи това ти трябва да си отдаден и да не правиш нищо друго буквално в ежедневието ти, за на този човек да му обръщаш внимание преди тренировка, след тренировка да оставаш с него и така нататък. Има, има хора, Камен може да го направи, Ники може да го направи, Ангела също има знанията, но е много трудно да се направи да издържиш психически на това нещо, да го правиш всеки ден в дълъг период от време. Тоест... според тебе, извинявайте, ще прекъсна, според тебе младите в момента имат ли желание да слушат хора като тебе? Защото аз вече няколко години съм в сцената, естествено далече от, от това, което си бил ти, далече от комуникацията, която, съм, която имам с тях и над която си имал ти, разбира се, но изглежда сякаш младите не изгарят от желание да слушат хората, които са видяли или са постигнали малко повече от тях. Не. Съгласен ли с това нещо? Абсолютно съм съгласен с тебе. Те много са малко хората, които дори си отварят ушите и чуват или ако чуят и осмислят това, което ти им казваш. Повечето пъти е виза през едното око, излиза от другото и то, какво ми говори, метата се е сменила, са CS е друг, модерния CS и така нататък. Това са пълни глупости. За пример, примерно мога ти дам примерно карта като Dust 2 на бързо, да ти кажа. Примерно Dust 2, както се играва примерно на 1.6, 2 и 5 и 6 дори, така се играе до ден днешен. Да, махнаха цепката, промени се малко играта, но като цяло замисъл един и същи примерно. И ти ако примерно си попил едни неща от дадени хора тогава, те до ден днешен те работят, защото самата игра е така. Тя играта се сменя, примерно movement, сменят се агви, нали, и така нататък да се движиш плавно по мапа, но самия замисъл е винаги един и същи. Ако ти изгубиш яхт на голяма, трябва да вземеш стълби, не можеш да стоиш на локейшн, ти трябва да имаш едното от двете неща. Замисъл е един и същи. И
това нещо хората не могат да го възприемат. Те казват стари разбирания, така нататък, така нататък. Но тя играта, в смисъл, има си неписани закони на всеки, на всяка карта си, на цяло играта си има написани закони, които ти като ги нямаш, винаги можеш да си измислиш оправдания с това, че метата е стара, толкова ми говори, сега е друга играта и така нататък. Това не е така. Те това не го разбират. Ти каза, даде примери за няколко човека, с които си прекарвал време в сервера и си помагал индивидуално. Разбира се, ние не можем да минем през всички, с които си прекарвал индивидуално време, защото няма да ни стигне, да, но защото сме на темата за младите играчи и засегнахме малко негативния аспект, който не е точно негативен, по-скоро реалистичен в момента на това, което се случва. Ти обаче имаш наблюдение над някои млади момчета, които за разлика от това, което си говорихме до момента, имат склонността да слушат. Вярваш ли, че има млади момчета в момента в българската сцена и ти лично можеш ли да визираш някои млади момчета, които според теб нямат този проблем и са склонни да послушат тези, които имат повече опит от тях? Да, естествено, има млади момчета и аз познавам такива. Примерно, Кристиан, Шайк познавам, да кажем Цеко, нали, хибрид, макар че при него случая малко 50-50. Той един път е добре, един път не е добре, зависи. Не ви... Защото, виж, има млади момчета, които, не ви, ще приложа с имената, няма проблем, но има млади момчета, които нямат дисциплина. Примерно, да кажем, той не знае кога да легне да се наспи. Примерно, той става 5 минути преди пряк, той става 2 минути преди пряк. Това нещо няма как той да му работи мозъка. И ти, ако станеш 5 минути преди работа и трябва да вършиш работа, не мога да свършиш както би я свършил, разбираш? Това имам предвид, че хората не си правят деня в главата, не си начертават нещата в главата. Или примерно, казвате ми, то утре е само прак, нали? Ние дори да станем 5 минути при прак, не е проблем. Обаче утре е матч, ние ще станем, ще загреем, защото е матч. Това е много грешно. Трябва всеки ден да си играе по един и същи начин, както на прак, така и на матч. Това е моята философия и съм видял, че тази философия работи. Аз това съм го казвал на хората, аз не ви казвам нещо, което не работи, аз съм го направил от нулата и знам, че работи. Всеки ден трябва да е. Де факто все едно си на турнир. Моят ден, когато аз съм играл, е бил такъв, все едно съм на турнир. Между другото, това се препокрива с думи на Симпо, между другото, току-що. Толкова елементарно. То не изисква, както казва и Spy Leader, то не трябва да си мисли топлата вода. Не е някаква особена философия, да. Просто е дисциплина. Когато ти имаш начина на мислене, в който каза той, имаш тренировка, защото прака е, да кажем, тренировката в футбол или в спорта като цяло, и си казваш, няма проблеми, що ме днеска е прак, ще започна в, ще стана в 9 без 5 и в 9 и 3 съм в TeamSpeak и в 9 и 10 сме започнали да пракваме, например, с FaceClan, да кажем. Еми, така не работи. А лошото е, че наистина изглежда така сякаш много от хората разсъждават по този начин. Това аз също казвам го като моя гледна точка. Смятам, че това не е успешен и никога не може да бъде успешен метод за работа. И сега тук идва важния въпрос. Спай, ти си човек, който много често е отнасил негативи за начинът и на подготовки, по-скоро държанието, което и отношението, което, дисциплината, която си налагал в отборите. Смяташ ли, че тези твои методи, които даже не мога да ги нарека крайни, защото това са нормални професионални методи, са една от причините младите и хората, които не са съгласни с тях, да се опитаха да очернат името, което ти създаде? Естествено, да. Защото просто е по-лесно да кажеш той е такъв и такъв и такъв, а не искаш да кажеш аз създадах този проблем, защото не слушах това, което той казваш. Между другото, реално е факт. Преди да започнеш, искам да допълна към този въпрос, защото това е много хубав въпрос. Искам да те питам според теб, защо в CS се получава това нещо, а да кажем в други спортове, защото Марто, ти си играл професионален футбол. Така. Знаеш много добре колко сурови са критиките от треньорите на футболното игрище към играчите. А в Counter-Strike изглежда сякаш всичко трябва да е изключително мило, изключително съобразно с това да не навредиш психологически едва ли не на играчите си. Да, и когато някой човек, който е случая, да кажем ти, каже нещата по свой си начин, защото вече му е писнал, излизаш най-грешния и най-виновни. Аз наистина това е много важна тема. Значи за мен футбол и CS имат много общи неща. Абсолютно. Абсолютно на 100%. Не е точно... Така, защото от футбола децата са, в смисъл децата, които играят футбол, почват от камни години, те изграждат дисциплина покрай треньорите си, защото ти това не мога да изградиш дисциплина, защото виж ще ти изгонят, виж ще ти набият чамарите ви, няма да играеш и така нататък. Хората, които започват да играят CS, те започват да играят
да кажем в България, примерно, на някакво ниво, 16+, да не кажа 17+, те вече тия хора са създали, примерно, много навици в живота си, които е трудно да ги промениш много. И аз дори си спомня на времето, пак давам за пример, като си говорих с Монката това, даже беше преход между 1 и 6 и CSGO, това имаше много хора от 1 и 6, които са много читави, обаче просто нямаше финанси в играта и затова спряха. Това му казах, много е трудно да намериш на твоите възраст човек, който да има акъл. Не да е добър, а да има акъл, да възприема нещата като голям човек. Това, че аз излизам черен с втората част на въпроса, mm-hmm. когато аз излизам черен, примерно за хората, естествено, че аз излизам черен, защото аз искам ние нещо да постигнем и поемам инициатива. И когато, примерно, на даден човек ти му обясниш нещо 5 пъти и той не го направи, ти естествено, че на 6-тия път, значи аз имам два варианта. Вие си затварям очите, примерно да си взимам заплатата и да ми е през, не ви, че нищо не се случва. Или, примерно, да почвам да го ръчкам този човек, нещо да се случва, за мое нещо да се промени, защото то няма да се промени от само себе си. Ти, примерно, като си умрял на даден рун 10 пъти като, или 5 пъти си умрял, и ние падаме заради това нещо, и ние сме го изговорили, сме отделили време и пак се случи, това трябва да е моята реакция. Естествено, че ще е по-остра реакция. Mm-hmm. Но аз съм отделил 5 пъти време всеки път да вляза и да обясня на дадения човек. Нали? Аз не съм, така, примерно, човека прави грешка и аз съм станал с гъза нагоре и сега ще го викам. Това са глупости. Mm-hmm. Който да. Не е играл с мене, само той мога да говори такива глупости, ви, който е изгазал, примерно, от 8 часа прак, 5-6 скрипчета там и ги е качил некъде, за да се правят циркове в YouTube или в Twitter или където е било. Това само глупав човек мога го повярва. Аз точно това исках да те питам, между другото, Марто, извинявай. Няма проблем. Как като цяло, защото има изключително много въпроси към това нещо и според мен много хора биха се радвали да чуят твоята гледна точка. Как би отговорил, да кажем, на един такъв тип коментар, защото виждаме, че има реакция в чата. В момента, Марто, както каза, ние стримваме този епизод на живо в Twitch. Какъв е твой коментар на обвиненията на хората, че реакциите ти са прекалено остри понякога? Защото аз съм почти сигурен, че знам какво ще кажеш, но искам хората да го чуят от твоите уста. Ми, това са хора, които не са се занимавали с CS или не са се занимавали на високо ниво с CS. Аз мога ти дам примери, колкото искаш, създадени ситуации и така нататък с хора. Няма как, примерно, те виждат, хората виждат, примерно, една малка част, примерно, виждат едно, че ви виждат един мач, виждат една ситуация. Това е труд цяла седмица, 7 дни, за да могат те да го видят това нещо. И те после коментират по това нещо. Те не знаят през тази една седмица какво е станало и през този един месец, когато ти се готвил за турнир и така нататък. Mm-hmm. Така че това са хора, които не си дават реална представа. За мен, както в началото на играта имаш такива хора, давам пример, които като ние печелим и всички пишат, нали, о, найс, нали, вие спечелихте, аз си спечелих бета, така и същата работа и с това. Те виждат нещо негативно, изгазано и реагират на това нещо. Нормално, аз не мога да им се сърдя, аз не се сърдя на хората. Това си е техна... Преди някой това, говорейки и се въртим около ситуацията, точно тези така видеа, които се появиха преди вече няколко години, станаха между разговори, то по-скоро, да, коментари, TeamSpeak между теб и твой бивш отборец, ако не се лъжа, мисля, че бяха... Сайки, Рафто и Оксиджен, мисля, че беше. Да, ако... Не беше Рафто. Прави... Беше от времето в МК с Брани и с Сайки и Окси, да. Да, каква е, как ще коментираш тази ситуация и наистина ли, защото като сме слушали видеата, звучи много крайно, но наистина, как се почувства, когато тези момчета решиха да публикуват това нещо в социалните мрежи? Не, това са неблагодарници със сигурност. Аз реагирах дори с усмивка на лицето, защото хората, които са работили, знаят какво е било в отбора. Така че това са неблагодарници, които просто са използвали моето име да се качат на него и да се опитат нещо да направят с това нещо. Mm-hmm. Мен ми се иска, тъй като мисля, че достатъчно задълбахме в тази тема, защото ти си човек, който може да разкаже много повече за това нещо. Преди да се върнем, защото според мен един много хубав начин да кажем, да направим едно изпращане, така да се каже, на твой път в CSGO, би бил да минем през историята ти в играта. Но преди това искам да те питаме нещо, тъй като анонсира вече, каза, че официално прекратяваш дейността си от гледна точка на професионална игра на CS.
какво следва като цяло за Spy Leader? Възнамеряваш ли да продължиш под някаква форма да си замесен с Counter-Strike или това наистина е край под каквато и да е форма с тази игра за теб? За този момент, в момента не мога да кажа, примерно седмици, месеци, години и така нататък, аз имам други неща в момента на главата, които са ми по-важни. Mm-hmm. В момента няма да се занимавам с гейминг, но със сигурност един ден най-вероятно аз ще се върна в гейминга, в българския гейминг и най-вероятно ще бъде като коуч. Нека обаче наистина, поговорихме си за тези за тези неща, но ми се иска да започнем от началото. Mm-hmm. Как започна Spy Leader с CSGO въобще? Как започна твоето приключение от това да почнеш да играеш игри, това да станеш и от най-успешните или може би на колко години, коя игра ти беше първа и така нататък? За CSGO аз бях, значи последният ми турник беше 2012 на 1.6 на DreamHack Romania. Това бяхме два или три отбора от България, не знам, аз бях с Doom, ПСБР бяха там. Тогава вече ни бяха минали на CSGO. Ние бяхме в състав, аз, Накъла, Спринтер, Холден и Овърдрайв. И след този турнир аз си казах край и изобщо не съм играл играта. 2013 се свърза с мен Накъла, вика, аре да правим отбор, това и това. Вика, аз съм с Punisher, Zink и Тарантула. И аз имах някакво свободно време, то беше лятото. Викам, окей, кой взех си нов компютър, защото трябваше много по-мощен компютър, отколкото тези за 1.6. Взех си компютър, почнахме да играем. Отначало играта ми се виждаше толкова глупава, че направо исках си да спра, разбереш. Тя играта нямаше нищо общо с 1.6, тя имаше само с CSGO. Ти прямо като влезнеш да какваш с Нави тогава, Нави бях под бърхът 1.6, ти горе-долу резултатите си добри и викаш, о, ние сме добре. Обаче идеш да пракваш някакъв отбор, който имат сокс играч. Тогава Маус Порс бяха англичани, или Нип, Фифларен и Фрайберг, и те ги бяха научили на нещата от CSGO. Ти просто нямаш никакъв шанс, тя играта е съвсем друга. Те бият примерно 15-0, 16-1, 17-2, ти не мога нищо да направиш. Аз викам, тази игра е супер глупава, но продължих да играя, е така, дед матчи, глупости и неща. И изведнъж събрахме някакъв по-солиден вариант на ХСБГ. Примерно взехме Минко, се върна да играе, махнахме Зинк и аз играх с Виктор, всяка вечер играх тогава сборки. Там имаше някакви сборки в ESL, се записваш и играеш. И викам, Виктор, искаш и с нас. Той вика, искам. Взехме и Виктор и почнахме да ходим на турнири в Сърбия. И на всеки турнир в Сърбия стигахме до финал срещу Никовинио, Касат, там Меми, Интел и не знам кои, Кингов май беше техния отбор. Стигахме всеки път до финал с тех, играхме Дуспи, играхме такова, на всеки път ни бият, или две на една карта, или Дуспи, и всеки път ни бият и все нещо не достига. И това прямо в порядъка, да кажем от 2013 началото, от 2014 цяла година по турнири в Сърбия, направихме един DreamHack в Румъния, където играхме срещу на Кариган и Пронах с отбора, това е факул, ти панахме 16-13. Обаче тогава беше проблема, че нямаше пари и примерно Пънишах и Минко ходеха на работа и ние праквахме де-факто два пъти в седмицата. И за два пъти в седмицата толкова, примерно тогава сърбите бяха на договори и те ни дърпаха тук на Балканите. И аз си викам, имам две възможности. Едната възможност е да продължа да играя CS по този начин и да се примеря, че всеки път ще падам от тях, дори на балканско ниво. Другата възможност е си намерят момчета, които да играме фул тайм и да жертваме, нали, даден момент, дори да сме без финанси. И намерих Камен и тогава се върна и Накъла се върна, той се беше махнал известно време, върна си Накъла и се срещнах с собственика на GPA, говорих с него и то па стана така, че има 6 WC квалификация след 15 дена, след като аз говорих. Ние имахме две опции. Едната опция беше Афичко, другата беше Dreamer. И мисля, че даже като искахме да пробваме Афичко, то не се появи за прак. Просто не дойде. И пробвахме Dreamer и играхме с него квалификацията и взехме, че спечелихме. И отивахме на СВЦ и там направихме вече добро представяне. И така се завъртя колелото вече от там. Като ми разказваш тези неща и като се сещам това наистина колко отдавна е било,
просто ми е и вече споменаваш имена, които до ден днешен са на сцената и продължават да са част от нея. Мене колко ми е тъжно, че това е преди толкова много време. Искам да ти задам един много такъв интересен въпрос лично за мене. Кой е най-добрият български играч с и срещу когото си играл? Ими, аз срещу който съм играл, може би е Цецо, въпреки че той тогава не беше във формата, която не ви сме свикнали да го убиваме, защото аз съм играл срещу него 2016-2017, може би е Цецо. Като беше в Outlaws, визираш. Да, беше в Outlaws, но той се откриваше спрямо всички други хора тогава, като изключа Молотбърг, защото тогава в Молотбърг бяха събрани най-добрите играчи, които играха в България. Най-добрият, който съм играл, не мога да кажа, защото аз никога не съм девил играчите. Като играчи ние винаги сме били отбор и може би това, затова и този отбор направи тези успехи. Ние никога не сме се девили, примерно на Виктор, на Спай, на Нъкъла, на Бъбъл, да, на Дримър. Ние никога не сме се девили. Даже, примерно, и малко, примерно, понякога сме се карали за тия неща. Примерно, някой от нас направи много добър матч и ги спука от бой. Те почват да му пишат коментари по профили, по Twitter, по Facebook и хълата върх. Не знам си кой, не знам си що. И той му се дига самочувствието, но ние веднага правихме така, че да не лети в облаците. Ние бяхме колектив и може би затова се случваха нещата това и затова направихме тези успехи. Ние не сме се делили на играчи. Аз от стария ми отбор, примерно, играч като НКЛ до ден днешен не съм видял в България. Те хората много го пиваха, те получат хора, дори не го познават, не знаят какво той е правил в отбор и така нататък. Аз съм им дал примерно в Милан с Гатузо. 90% от хората, които гледат футбол, ще кажат, но е някакъв ненормален, търчи надолу нагоре, но той търчи 12 км на матч, прави черната работа и остава незабелязан. Като имаш такъв играч около тебе, после шемета се опита да го замести в Империал, не успя да го замести. Накълът беше много важна фигура в нашия отбор, макар че беше много опиран. Добре, аз искам малко да модифицирам тогава на Марто въпроса, за да може все пак да получим отговор от теб по малко различен начин. Кой ти е любимия съотборник, с който си играл? Защото разбрахме, че не можем да ги делим на най-добър и най-слаб. Но кой е човека, с който ти е било най-приятно да играеш? Не знам, но с Виктор ми е било много приятно да играя, с Ники Ангела ми е било много приятно да играя, с Джъсти ми е било приятно да играя, с Накъла имам предвид. Може би това са хората. Милен на 1.6, ама това е на 1.6. Между другото, ние като зададохме въпроса за гейминг, аз даже мисля, че можем да се върнем след това. Сега сме подкарали CSGO, така че ще си източим тази тема, но след това ще поговорим малко за 1.6, защото в крайна сметка това пак си е част от твоето пътя. Но Марто, може да продължиш. Да, интересно ми, защото нали, виждаме и Миленко е в чата, пък и аз имаше и такъв коментар като на въпроса за играч, който си, така, си играл и се чувствал добре. Говорихме за Dreamer. Аз знаеш, че съм в много добри отношения с него. Правил съм не едно и две интервюта и с Талдор и не само. Няма да забравя преди време, може би мисля, че беше първото интервю с Dreamer, когато го попитах за, ако не се лъжи, беше кой е човекът, който е оставил най-трайно влияние в твоята кариера и той не се забави и каза Spy Leader. След това, говорейки с него, той ми беше заявил това доста отдавна във времето, каза, че не поддържате връзка и не си комуникирате, без да дава причини защо. Как те кара да се чувстваш, когато, въпреки че с определени хора в този период от време не сте били в добри отношения, но въпреки това тези хора не забравят това, което си направил ти за тях? Ими, това може само да ме ласка и да знам, че съм си свършил добре работата, защото аз знам, че това, което съм свършил, примерно хората вътрешно знаят, че е добре за тях и така нататък. Да, аз съм ги увиквал, карал съм се и така нататък, но хората, които имат такъв, знаят аз на какво съм ги научил и през какво сме минали заедно. И аз колко неща съм направил за тях, така че може само това да ме ласкае, че той го казва. Значи просто истински човек и помни какво сме преживяли заедно и какво сме направили заедно. Такива думи имаше от Виктор, също с него съм правил интервюта, така че може би хората, които са израсли около тебе, до ден днешен така, оценява това, което си направил и сега идва един много важен въпрос. В какви отношения си ти с тях сега и поддържате ли контакт, тъй като наистина
една тема, която много хора от нас, много хора не знаят. И чисто флотика, здраве и здрасти. Добре, кратко, нищо точно повече. Ясно. Да, нищо повече. Говорейки за, за такива моменти различни в, в CSGO кариерата ти, аз имам един въпрос, който и, и за 1.6 може да го зададем отделен обаче, тъй като просто има много години в CSGO и в 1.6, но кой е най-щастливия момент в кариерата ти и съответно кой е, кой е бил най-трудният момент в кариерата ти до момента? Ми, ще почна с най-трудния, защото аз съм си го записал и то ми е винаги тук си го имам, докато съм жив силно си го имам. Спомням си, играхме за сълата в Star Series, матч за класиране. Бяхме първи мап паднали от Нави, втори мап ги бяхме били 16-1 на Dust 2 и трети мап за класиране в Киев за LAN финали ги водехме 14-2, халфа беше 13-2 и първи рунд Виктор Гейс не стана 14-2. И аз вече се виждах на летището как заминаваме за Киев. Ние сме контри на Къбъл от 14-2 и те ни обърнаха от 14-2. След това сигурно една седмица не съм говорил с живи хора. Направо ми беше много лошо, буквално много лошо. Това сигурно е най-трудният период. Той мача го има още в YouTube. Най-щастливия момент е пак, може би, на този турнир. Ние после класирахме, победихме отбора на Титан. Се класирахме и първи матч играхме срещу топ 1 в света. Значи шансовете ги биеме на всяка бяха около 1%. И ние ги бихме и тогава наистина почувствах, че сме направили за първи път нещо голямо. Това беше за първи път, когато почувствах, че всички тези години, които съм дал за тази игра, оплатили и ми е останало просто ми е останало в главата. А има ли като допълнение към този въпрос някакъв урок, който за да го изкараме като отделно изречение, тъй като всеки може да си интерпретира ситуациите както си иска, но какво е нещото, което да кажем ти научи от най-негативния момент, от мача, който са ви обърнали 2 на 14, нещо, което може да дадеш като съвет дори на млади играчи, нещо, което ти е останало на теб, като цяло причината да си го запишеш това нещо? За мен е останало това, че мача не е свършил, докато не свърши. И това аз го знаех и преди този мач, но този мач просто аз подцених ситуацията. И си платих се това за това, че съм подценил. По принцип много рядко съм подценявал ситуации в CS, но в този матч наистина подцених ситуацията и разбрах, че никога не трябва да се подценява, докато не свърши матч. Или никога не трябва да се отказваш, докато не свърши матч. Защото наистина може да стане всичко. Ако вие сте изградили игра и сте голям отбор с психика, с ланове и така нататък, вие може да обърнете всякакъв матч. И след това се замислих за един матч, който ние бяхме в Сърбия. Тогава бяхме още с Минко и Пънишър и Никовиньо ни воеха 14-2 на Инферно и ние взехме Фоксбай и обърнахме мапа от 14-2 на финал. Това. Съжаляваш ли за нещо от твоята кариера до този момент? Ние пак казвам, препускаме от въпрос към въпрос, но когато имаш такъв гост е много трудно да бъде структуриран. Наистина, има ли момент, в който наистина съжаляваш, че нещо си направил в тази игра? Изключвам чисто някакви такива моменти в самия сървър. Говоря по-мащабно погледнато. Някой твой ход, някое твое решение, което си направил в своята кариера, за което в момента съжаляваш. О, да, съжалявам със сигурност, защото съжалявам, че се захванах с играчи, които не заслужават да играят с хора като мен, колко и нескромно да звучи. Защото аз преди 2017 и 2018, като се развали последния отбор, аз просто не трябваше да игра. Аз имах оферта от чужбина, имах оферти за коуч. Просто тогава всички хора, тогава като аз пуснах стрим, примерно нагрях по 200-300 човека и всички ми викат, ти защо не дадеш шанс на младите, защо не пробваш това, защо не пробваш оня, защо еди какво си. Аз пробвах хора, които не ги познавам и това беше най-голямата ми грешка, че аз не ги познавам и лично. Аз ако познавам прямо хората лично, не е проблем, но че аз хората не ги познавам лично. Примерно, аз съм играл с шутъра, той не е много добър на CS, ние ходихме на два турнира в чужбина с него, един беше в Дания на Копенхаген Геймс, но аз го познавам лично още от 1.6, аз му имам доверие, знам какво правим. Аз се започнах да играя с хора, които не ги познавам лично и за мен това беше много трудно. Това е грешката ми, че играя с хора, които не ги познавам де-факто, аз просто ги знам от монитора. Казваш, знаеш от монитора, няма да... не държиме да казваш хората по име. Да, аз мога да кажа, но не
Просто тази игра, за мен най-трудният момент е човешки елемент в тази игра. Точно така. Когато няма човешки елемент, ти може аз да съм добър, ти да си добър, Теро да е добър, но ние като не се разбираме и всеки като тегли каруцата към него, тя се обръща, няма как да стане. Ние не сме на една страница. Като цяло това е много правилно и ние между другото можем и да си направим извадка от това, което се случва в всички отбори вече от години. То не е нещо, не е скорошно, не е пресен хляб буквално. Всичкото това време е прекарано с спортни психолози, тимбилдинг, буткампове, то се прави с тази цел. Нали? Част от него е да може хората да играят на LAN, защото е различно, но през повечето време това се прави, за да може да се видиш на живо с хората и да изградите някакво доверие и по-нормална човешка връзка, което отново казваме, със сигурност се подценява изключително много от изключително много отбори. Ми, то вече да, вече ги има тия спортни психолози и така нататък, но ако хората са нормални и са няма нужда от тях. За мен това са хора, които просто взимат пари на гърба на хора, които играят CS. Както и повечето коучове. Аз съм го казал това нещо, което пак съм ял негативи. Значи не може ти да си коуч, който никога не си се занимавал с CS и гледаш примерно в YouTube неща и да ги предаваш на отбора. И това мога да прави всеки човек. Затова примерно ние повечето пъти, като сме играли, аз не съм искал да имаме коуч. Аз искам или да имаме коуч, който ми помага или защо ми е. Да дойде да ми каже, ева момчета, ми трябва примерно човек, който да букне билети, да организира турнира, да знаеме къде ще спиме, къде ще ходиме, какво ще приеме. Мене ми трябва човек, който не разбира от CS да ми говори за CS. Това е все едно аз да дойда ти говоря за как да кастваш, като аз не съм каствал никога. Обаче аз да ти давам акъри. В смисъл, затова казвам, че тия неща се навъдиха в гейминга и те казват, че това е апгрейд, но за мен това е просто хора, които просто взимат едни заплати незаслужено. Повече, не казвам всички. Има ли начин по който това нещо да се промени и смяташ ли, че до голяма степен комерциализирането на електронните спортове в световен мащаб и в частност разбира се в България, тъй като ние искаме да акцентираме основно в България, е причината това да се напълни с хора, които, както казваш ти, са част от електронните спортове само защото вече виждат просперитет и финанси в него? Не, това няма как да се опре. Вече има супер много пари в тази игра и това нещо със сигурност няма как да се оправи. Тя вече просто парите говорят. Това е положението. И все пак не мислиш ли, че като си говорим за пари, да, може би в един момент ще има достатъчно, не знам как да ги определя, достатъчно заблудени хора, които да дават пари на грешни хора, но в един момент няма ли да се завърнем отново към това да се търси качеството? И когато се научи повече за това какво представлява гейминга, електронен спорт, в частност Counter-Strike, те самите хора, въпросите, които инвестират в средства в това да оценява и да избират правилните хора, които да работят. Не е ли просто въпрос на време да се изчисти от наистина некачествените състезатели, треньори, специалисти и така нататък? Аз искам да се намеся между другото за малко, спай, извинявай, към това, което каза Марто. Аз съм напълно съгласен с това, което казвате и двамата. До някаква степен обаче аз имам една такава гледна точка за CS. Според мен, като цяло електронните спортове още са прекалено млади като индустрия на години, за да може на всяка една позиция да има хора, които разбират и за да може инвеститорите, както каза Марто, и хората с парите да знаят кое е правилно и кое не е. Защото, както каза ти, голяма част от тези хора пускат да гледат един CS матч и те абсолютно не знаят какво гледат. Но аз мисля, че това е нещо, което с времето би могло да се оправи, тъй като да кажа в една индустрия като футбола, още не са на всички важни позиции хора, които разбират, но с времето израстват хора, които цял живот следят това нещо и които цял живот учат за тази игра и в един момент, когато те заемат, да кажем, поста еспорт психолог в G2, този човек цял живот е учил за спортен психолог, следил е Counter-Strike, занимавал се, може да е играл до някакво ниво, може да е бил някакъв треньор и така нататък, но в един момент не се ли получава нещо като естествен подбор? Разбира се, ние не можем да предугадим кога ще се случи това нещо, не можем да предскажем това ще стане до 5 години, до 10 години, може да трябва да се сменят още две поколения, за да се запазят всички важни позиции. Но няма ли на даден етап просто да се завърти колелото и генерацията, която расте с електронните спортове, да стане достатъчно компетентна в
тази сфера, за да може от позиция снайперист до позиция PR менеджер до social media човека, който поддържа социалните мрежи на отбора, всички да имат някакво понятие от играта. Със сигурност би могло да стане. Аз не съм врачка, но сигурно трябва още много време. Аз ще ти дам един пример. 2016-та мене ми искаха в комплексите. Тогава комплексите ги бях купил един ръгби клуб в Америка. Не знам точно как се казваше то. Или там техни американски футболи. Да, американски футбол беше. Да, но беше един от най-успешните за техната лига. Те ми искаха в комплексите. Човекът, който ми беше писал на мене това да ходя в комплексите, ми беше писал така: ела тук, сега ще се харчат пари безразборно, защото ние не знаем какво правиме все още. Тогава така ми беше писал и това ми е останало в главата. Още тогава. Значи за толкова години, примерно това са минали 6 години, сега почва 7, аз виждам големи организации с големи пари, които правят решения, които за мен не са нормални. В смисъл, взимат хора, примерно давам ти пример първи с G2, те си взимат анализ, един човек Шваби или там как Шаби или как му се чете никато, едно германче, аз го знам, виждал съм го по турнирите, той пича няма нищо общо с играта. Той дори като срещнеш в Фейсит, примерно, той си едно минаваш върху него, той какво ще ти анализира този човек. Ние имахме такъв човек в ръгби, като имахме един американец. Той стана коуч на ново, той на CLG даже беше коуч на кой ли не. И той човека, примерно, ми праща снимки с смолкове. Разбираш ли? Де факто, примерно, аз тия снимки с смолкове, аз мога да вляза, примерно, ако ми трябва някой смолк, аз го пиша в YouTube, той ми излиза, той не мога ми помогне с това нещо. А в същото време, аз имах контакт тогава, и така разликата между коучовете. Имах контакт с това, аз пишаха Immortal с бразилците, Хени, да. Лукас. Които стигнаха финал на мейджора в Краков срещу Габи. Точно Габит. Така, стил, да. Тия момчета имаха коуч, който си спомням, даже някъде, ако потърси по хард диск, още ми е на компютъра, беше направил само за една карта за Hellraisers на един друг документ, беше направил 20 страници. Беше направил още това без приложения, както ги има сега, примерно да си вземеш приложение и то ти го изчисли изкуствен интелект. Той беше направил най-често играни позиции, на какви пари, какъв рунд, за коя бомба играят, какви са им форс байовете, антиекоти и така нататък. Ти като сравниш тия двамата хора, като сравниш, че примерно ние сме по-горе ранкинг от тех и то у нас ще взима повече пари, едва ли не от то, за какво ми е то? В смисъл, аз това имам предвид. Че има хора, които просто се възползват на гърба на други хора и взимат едни заплати, за което те си виновни самите отбори, че те си го позволяват. Примерно аз като съм играл, аз никога не мога да позволя това нещо в организацията. Аз казвам на шефа, нас не ни трябва коуч, такъв и точка. Аз си ги правя тия неща и това е за мен по-добре. Тия пари да се дадат да отиваме някъде на буткамп, да отиваме на някой лан, който няма да ни е платен и независимо дори, примерно, да ги дадем, ако трябва на някое дете или нещо, пак е по-добре, отколкото да фърваме пари по някой къде нищо не прави. Мисля, че това твое мислене в много от ситуациите играе лоша шега, защото в крайна сметка хората, как да кажа, не обичат много често да чуват истината. Мислиш ли, че това определено през годините играе лоша шега в твоята кариера? Да, със сигурност това играе лоша шега. Ако аз, примерно, бях човек, примерно, давам ти пример, защото аз нямам проблем да говоря с имена като Камен или като някой друг. И, примерно, аз съгласявам с хората ми в отбора, случват се хиляда циркови и така нататък. Аз си трая, нещата си върват. Аз, може би, още ще да съм най-обичания, защото аз по едно време бях най-обичания. Те ми пишаха на ден по 200-300 съобщения в страницата. Изведнъж всичко се промени. Естествено, защото аз казвам това, което мисля и аз не го правя с някаква корисна цел. Аз го правя, защото така го виждам и така го чувствам и знам, че това е начинът, по който може да се успее, за да може български отбор наистина да е на топ ниво, въпреки не да, примерно, да отидем и да биеме един път best of one. Мога ти дам и пример с финт на мейджора миналата година. Да, те отидоха, биха на Best of One Face, супер прекрасно поздравление. Като видоха мачовете на Best of 3, 3 мача от Best of 3, 3 пъти загуба.
това какво говори, хората, които разбират за CS, че той отвърх не е подготвен за Best of 3, той отвърх не тренира, той отвърх няма мапу. Да, добри играчи, много добри играчи индивидуално, могат да дадат глави, могат да извлачат рундове, може, но когато дойде време за дълъг период от матч, ти просто увисваш. Това ли е? Въобще, каква е причината лично за тебе наистина да не можем да изградим един изцяло български отбор, който да постигне нещата, които реално имаме като потенциал да го направим? Какви са наистина причините, които виждаш ти за толкова години да не успеем да имаме един супер отбор от български играчи? Първият и най-важната причина е дисциплината. Ние нямаме никаква дисциплина или имаме някаква супер малка или за малък период от време. Ние имаме дисциплина. Примерно първите месеци всички са надъхани, приятел до трудностите. Като до трудностите хората вече почват да си търсят вратички и така нататък. Другата е причина, която е много важна, че хората нямат цели. Ти ако ги питаш отборите каква цел имат, те не могат да ти кажат. Аз залагам името и главата, че те не могат да ти кажат. Те казват, ние цъкаме нещо там, топ 30, топ 20, те нямат цели. Като ние бяхме на някакво ниво, това като се виждах с големи геймери по турнирите, виждах, че те в началото на годината си правят цели за цялата година. Те имат цели за цялата година. Пример, давам ти с Гамбит, с Зепс, когато те спечелиха мейджора. Тех не ги интересуваше нито един турнир цялата година. Каквото направят е добре дошло. 5, 8, 12, 1, 2, няма значение. Те бяха фокус мейджора и спечелиха мейджора. Ние, примерно, ние сме толкова ограничени с това, това нещо, с мисленето. Ние не може в началото на годината или примерно като събере даден отбор, независимо, ние си казваме, ние искаме сега за 6 месеца, примерно, ние да стигнем топ 30, или искаме, примерно, да стигнем сега челенджер, или искаме да стигнем еди какво си. Ние просто играеме, всеки ден се събираме, играеме нещо, всичко е супер хаотично. Даже, извинявай да те поправя, когато ние играхме един отбор и тогава Аве, който беше коуч на Астравис, ми помагаше да си търсим организация. Yeah. И вика, добре, вика, кажете къде искате да живеете, какви пари, какво, що, трето, пето, така нататък. Аз ги питам моите, викам, кажете, еми не знам, е там некви пари. Наистина, това са неща, които... Значи ние играеме, ние не знаем даже какво искаме. Mm-hmm. Ние си цъкаме там. Според теб това ли е голямата причина, защото ние имаме, ако трябва да бъдем честни, като изключим Индиго и разбира се още назад във времето отборите, от които ти беше част, последните няколко години, всяка година имаме по един или по два състава, които са способни на това да влязат в топ 20 за някакъв период от време и които виждаме в дадени матчове, че индивидуално, както ти каза, не изостават по никакъв начин от някои от най-добрите в света. В момента имаме 500, имахме Skate, миналия сезон имахме преди това Skate и Fiend, Skate и Fate, колелото продължава да се върти. Но това ли е според теб основната причина, че нито един от тези отбори до момента не е успял да се класира за мейджор и нито един от тези отбори не е успял да влезе на ниво, на което да кажем, дори не говорим тиер едно, но... интернационалните анализатори да си кажат това отбор, който е тиер 1 и половина, да кажем като Spirit или Copenhagen Flames. Естествено, че това е причината. Ние имаме играчи, които са добри, но това ни направи нас добри. Виж, тази игра, това е разликата между тази игра и 1.6. Ние на 1.6 нямаше как да стигнем чужденците. Това, примерно, имаш Нео, имаш Форест, имаш Маркел, имаш хора, които просто те могат да те бият, както се казва сам. Та игра, мувмент, стрелба, това горе-долу е... Човек стига до едно ниво, ти не можеш си много над всичките. Да, има зайво, има симпъл, но горе-долу нивото на всичките, които играят по цял ден и знаят как се играе играта, е едно и също. Ти не можеш си много над другите. Може да си над другите, но не много. Не можеш индивидуално да извлачваш всеки матч или ситуация и така нататък. И затова тук идва тимплей. И ние затова бяхме добри, защото ние бяхме много подготвени. Ние сме имали случаи, ние имахме по 7 карти маппо. Имахме по 15-16 рунда на един на те на CT сайт. Аз като колна нещо, аз съм сигурен, че това нещо като ми потрябва, то се взима. Ти сега, ако ги питаш отборите, да не казвам, не ви от чатове и така нататък, къде съм си говорил с хора. Ми те, примерно за 6 месеца отбор, който взима, да кажа,
четки цифри на сума заплати, те имат едно тефтерче малко, къде примерно готовчетка ми в училище за един ден го изписва с тактики. И в същото време виждаш турнири, примерно хората ходят с едни листи, едни тетрадки, отзаде стои човек с тетрадки, как да стане работа. Значи, ние са глупави и пишат и правят много неща на даден мап, а ние сме много умни и си караме как дойде. Добре, наистина аз се усмихвам, защото всичко това, което кажа, съм напълно на 1 милион процент съгласен. Като си говорил с хората в отборите, не само в отборите, когато си коментирал с младите и не само, въобще и цяло, как са реагирали на нещата, които казваш ти в момента пред всички хора, които ни гледат? Как са реагирали те? Защото когато аз чувам тези думи, няма как да не съм съгласен не на 100, ами на 1 милион процента. Каква е била причината хората от среща, с които си имал комуникация, подобна на тази, да не приеме за чиста монета това, което казваш? Аз наистина не мога да си обясня как трябва да разсъждаваш, за да кажеш, че това, което казваш, не е вярно и не е правилно. Наистина не знам. Еми, значи на думите хората са съгласни, знаят, че е така, но за това нещо се постигне трябва нова работа. И като почне тази работа, там е важен всеки детайл, както примерно давам пример с Бирейт, преди Нави да спечелят мейджера, като още Астралис бяха топ 1. И той Бирейт каза, да, ние сме близко до Астралис, но докато ние не запомним всеки един детайл в нашата игра и не направим структура, ние никога няма да ги биеме. Същата работа, а тази структура и тия детайли, те са много малки детайли в рундовете, които човек като гледа отстрани и вика, ама то се е случило, то не се е случило, а то ние сме го изговорили, човек не го е запомнил и не го е изтренирал достатъчно. Това са нещата, които трябва да се отделят допълнително време и наистина трябва да си отдаден само на тази игра. Имам предвид, когато не може, примерно, ти да играеш CS, да ходиш по дискотеки, да ходиш на фитнес и да правиш още 100 неща в деня ти и да си фокус. Не, когато искаш да станеш на това ниво, като тия хора, да сме отбор, които всеки ден може да не да ходим, да бием един мап, а да се конкурираме с тях постоянно и трябва да правиш само това нещо. А хората правят много неща. Говорейки за правене на тези неща и най-малкото, което е, знайки, че този електронен спорт вече не е само забавление. Тук става въпрос за хора, които вече са милионери от тази игра. Защо според тебе наистина това също не е достатъчна мотивация, за да може един млад играч да тръгне по стъпките, по които да кажем върви Simple или който да е бил друг? Тук има и друго нещо. Ние не знам дали е народопсихология или просто сме си такива, но хората не могат да повярват, че не могат да ги биеме тия хора. Много трудно е ти да ги накараш тия хора. Да, те казват на думи, да, мене не ме е страх от тия, не ме е страх от уния. Не ви влизаме в матч и така нататък, но ние не можем да покажем в матча с действия. Много рядко можеш да го покажем. Тоест вярваш, че има победенчество, което е заложено в мисленето. Да, ние не може примерно да влеземе и да играме като равен с равен с тях. Ние им даваме много респект. Да, като ги видим, примерно на фейсите и такива неща, ние се гавриме с тях, ха-ха, тия смешници, това нова. Но като дойде, примерно, матч или лан и като ни натиснат, ние просто си гълтаме езиците и те си минават рунт по рунт и така минава и матч. Между другото, това, което аз забелязвам последните години в българския CS, ние дори не знаем как да си ползваме паузите правилно. Ние паузите ги ползваме или на рандом както дойде, или изобщо дори не ги ползваме. Добре, идва тук един вече по-общ въпрос лично за мене. Спай, как оценяваш и според тебе какво е момент състояние на българската, да кажем, CSGO сцена? Ми, за мен е на приемливо ниво, но имам предвид ниво, което докарат след тия онлайн матчове. Ако ги нямаш тия онлайн матчове 2020 година, щяхме сме много по-зле от сега. Но защото имаше онлайн ега и така нататък, сме едно ниво по-добре, отколкото според мен ще завършим тази година. Според мен тази година, ако всичко си е нормално, няма затваряния, няма отваряния, има си турнири, няма по 1000 онлайн лиги, всичко си е както си по принцип било,
няма да завършим много дълго. За мен състоянието не е добро на, на CSA. И добре, има светлина в тунела за тебе? Ми, има светлина в тунела, естествено, винаги има надежда, но тя тази надежда няма да дойде сама, няма нещата да се случат сами. Просто трябва самите хора да, да поискат, наистина да поискат и да много важно да играят за успехи, а не просто да играят за заплати. Това са две различни неща. Ти между другото каза да, да играят за успехи. Това е една тема, която исках малко да я подхванем, защото не е трудно човек, като ти отвори много голяма част от снимките от турнири и да забележи, че навсякъде буквално си вървял винаги с българското знаме. Или поне в много, много голяма част от случаите. Колко важно е за теб да се влиза с този начин на мислене, че ти като отидеш на турнири, като се състезаваш, представляваш България. Защото това го има във всички традиционни спортове. В електронните спортове може би една идея по-малко в момента. За мен е много, много влияе това нещо. Ако ти не мислиш, че представляваш не само себе си, а родината си и си цъкаш е така, защото си отишъл някъде, едно, ако ти мислиш, че представляваш родината си, е съвсем друго. Какво значи за тебе България? Малко по-така се обхващаш въпрос, тъй като те до отличи, пък аз в годините, които съм писал новини за тебе, почти винаги се стремял да слагам така снимки с българското знаме. Какво значи България за теб и наистина очакваме, и това е мое вече мнение, не е въпрос. По възможно най-бързия начин да вземеш решение да се завърнеш в CSGO, защото както се вижда, сцената има нужда от хора като тебе. За мен България е плотика. Аз съм си националист, обичам си родината. Това е, просто обичам родината. Аз съм човек, който... Аз не мога хора да правя евала на французи, на германци, на руснаци, на всеки там американци, на всеки такива. За мен ние сме по-кадърни от тях, много отношения, но просто ние в отборните спортове, не само в CS-а, ти като се загледаш и волейбол, и футбол, и така нататък, ние просто в колектив не можем да работим адекватно. Ако ние можем да се научим да работим адекватно в колектив, ние сме много по-добри от 90% от хората, защото аз съм ги виждал наистина повечето отбори, които хората им се радват и не ги знаят, аз ги познавам хора от тях, те са пълни глупаци. Буквално пълни глупаци. А хората, къде вие какви коментари пишат за тях, и ми става лошо. Между другото, това е много, много, много важна тема за колектива. Не случайно Спайлидър го каза, дали е народопсихология, дали не, знаеш, че се занимавам, така доста от хора знаят, че се занимавам с това нещо. Би спортист съм, продължавам да следя изцяло спорта като моя професия. Определено българина исторически не е достатъчно силен, когато става въпрос за отборна игра. Това са факти. Нашите най-големи успехи винаги са били в индивидуалните спортове. И тук идва момента на това. Мислиш ли, че в един така следващ етап от развитието на CSGO като цяло в България, това нещо ще може да се промени? Окей. Да не гледаме за спорта като спорт, ами говориме за CS като цяло. Защото е факт, че продължаваме индивидуално в CS да изкарваме играчи на едно високо ниво, но все още не можем и в този спорт да направим това, което в крайна сметка ние всички искаме. Като цяло, просто трябват лидери, трябват хора, които да надъхват и постоянно да говорят на отборите си. Всеки ден трябва постоянно да има разговори. И за моите момчета си повярват, защото тия момчета, повечето, които в момента играят в България, са без никакъв опит. Казвам без никакъв, защото имат зад гърба си по един, по два, по три лана, по четири. Те са някакви смешни ланове и така нататък. Трябва самите и гълвата и там хората, които имат повече опит и тия отбори, да се нагърбат и да им вдъхнат доверие и да им говорят за това нещо, а не примерно хората това го взимат за подигравка повечето. Да бе, много ясно, такива неща не трябва да е така. Трябва просто да се говори за това нещо и да си повярват, че могат да бият всеки един играт като равен с равен. Ние по този начин сме били. Отборите, които сме ги били, те са били примерно топ 1, топ 2, топ 5. Ние идваме от някъде, те стоят, смеят ни се и влизаме и ги биеме. И просто стоят с наведени глави. Това е идеята за мен. Просто самите хора трябва да повярват в себе си, самия отбор,
като отбор, да знаят, че те могат да се върнат от всяка ситуация, че те трябва да си помагат. Не, примерно, да кажем, някой греши и това нещо тилтва другия и той не може да играе следващия рунд напротив. Това нещо не трябва да го има изобщо. Някой греши, това нещо трябва да се изобщо да се забрави, дори да не се говори на момента. Да, след мача, каквото има, се каже, но в момента не трябва да се говори със сигурност. Аз искам, между другото, според мен, достатъчно дълбахме в темата за моментното състояние на българската сцена. Искам да ти задам един въпрос, който е, след който ще последва веднага и още един. Коя година започна да играеш професионално Counter-Strike? Не гол, а като цяло. Да, аз не съм играл 1.6 професионално, само гол съм играл. Добре, а коя година започна да играеш като цял CS? CS започнах да играя 2004. Окей. Това са почти 20 години. Това са 19 години, в които ти си играл Counter-Strike. Какво ти даде гейминга и какви са позитивите, които можеш да извадиш? Какви са уроците, които си научил благодарение на това нещо за тези 19 години? Гейминга ми даде една самодисциплина, едно нещо, което да знам, че няма непостижими мечти. И ми е дало също така и финансов аспект по добър начин на живот. За какво мечтае SpyLeader към днешна дата? Тъй като ти обявяваш новината, казваш, че се оттегляш от професионалния CSGO, естествено никога не може да бъде сигурно едно такова нещо, дори и това изречено от твоята уста. Но наистина, за какво мечтае SpyLeader? И в момента просто съм на период, който си гледам личния живот и честно така, в момента нямам някакви мечти такива големи. Искам просто хората около мен са живи и здрави и нещата се случват нормално. Това е, което мечтава. Знайки, понеже, знаеш, не е тайна за никого, много добри отношения сме с Кристиан, както аз, така и ти, той много назад във времето ми е говорил за теб. Ако някой играч, млад, талантлив, който осъзнае реално какви познания имаш за играта като игра, се обърне към теб чисто приятелски, би ли съдействал за нещо, което да му помогнеш? Естествено. Аз съм помагал на много хора, така че естествено, че бих помогнал. Аз няма човек, който не съм помогнал. Още като бяхме ФК, ако не се лъжа, Outlaws имаха турник с тук балкански турник в офиса на Outlaws София. Аз отидох само аз да ходя да им вдъхна кораж, да говоря с тях. Помагал съм на всеки хора през годините в CS. Така че естествено, че бих помогнал, ако мога да помогна, естествено, че бих помогнал. Това е много хубаво, тъй като има една много хубава българска, то всъщност не, какво ще да кажа, българска поговорка. Има една много хубава, поговорка, която малко идва от християнството, нали? Като ти бие чамар по едната буза, обърни и другата. Хубаво е, че не се теят някакви лоши чувства, защото има много една брой случаи, в които някой бива нападнат по някакъв начин от обществото и в този момент той просто се обръща и си казва, окей, аз приключих с вас. Така че е хубаво, че още имаш желание да помагаш, но според мен можем с това нещо лека по лека да се запътваме към край на нашия разговор, като за финал ми се иска да те попитам, или по-точно не да те попитам, но да ти дам свободата да кажеш каквото си пожелаеш на всеки един човек, до когото може да стигне това интервю, тъй като това е, смело можем да кажем, това си е последното интервю, което ти даваш в позицията си и като цяло свързано по някакъв начин с твоята професионална кариера в CSGO като играч. Аз мога да благодаря на всички хора, които са ме подкрепили през годините. За мен винаги това е било, ме е надъхвало. Всеки един човек, който ме подкрепил, мога само благодаря и това е каквото имам да кажа. Мога да благодаря на всички хора и съжалявам, ако някой съм обидил и не съм обърнал достатъчно внимание и така нататък. Ами, Марто, ако имаш някакви финални запитвания? Ами, честно, но няма въпроси и тук е момента да благодаря на SpyLeader. Аз му го казах и преди старта на нашето предаване, че за мен това е огромна привилегия човек като него да вземе това решение, такава ключова новина да я сподели първо единствено пред нас.
не по някакъв друг начин, по този, който сме свикнали всички да виждаме в социални мрежи и така нататък. Той дойде, каза, аз съм българин, аз съм започнал кариерата си в България, всичко това, което съм правил за в България и съм го правил за България и за българската сцена. Искам пред вас, като хора, които уважавам, да изляза и да си кажа това, което искам. Знаете, че знайки, че не е човек, който че говори прекалено много за сцената, така че наистина, Спай, искам да ти благодаря за това, което направи за нас. Аз не се надявам, аз съм сигурен, че много скоро време ще се върнеш в CSGO, като най-малкото като треньор. И със сигурност имаш нашата подкрепа за каквото и да било. Благодаря ви много и че ми дадохте шанс да обявя тук това е мое решение. Ами, с тези думи, разбира се, Марто, вече ти благодаря. Благодаря ти и аз, че ни дойде на гости. Със сигурност беше изключително интересно. Аз може да сте забелязали, аз през половината време, когато не задавах въпрос, просто седях и слушах, защото ми беше много интересно как ще отговориш на всяко едно нещо, което те питахме. Надявам се и на нашите зрители по същия начин да им е било интересно. Еми, пичове, това ще бъде всичко от този епизод на преданието Headshot. Разбира се, за тези от вас, които в момента ни гледат в Twitch, останете, тъй като ние като спрем записването ще останем още 5-10 минути и си поговорим с вас в Twitch вече оф камера, така че малко по-лежерно. Но за тези от вас, които гледат в YouTube, разбира се, не забравяйте да харесате видеото, да се абонирате за канала на eSport България и да ни оставите един коментар за това кой гост бихте искали да поканим в следващия епизод на Headshot, а разбира се и на нашето друго предаване Gamers Time, където можем да каним и хора, които са като цяло от e-спорт индустрията и от гейминг индустрията в България, не строго конкретно само от Counter-Strike. Аз бях Теодор Борисов, с мен бяха Мартин Стоичков и нашия гост Емилиан Димитров, Spy Leader, който може би даде току-що своето последно интервю относно CSGO. Можете да го последвате в Twitter и разбира се в Twitch. Неговите линкове ще бъдат оставени долу в описанието на видеото. Благодарим ви, че бяхте с нас. Пожелаваме ви лека вечер и ще се видим много-много скоро отново. Бъдете здрави!